Утре ще имаме дискусии по тези въпроси. В понеделник сутринта имам среща с кмета, точно по този повод и по тези въпроси, които току-що повдигнахте. Малко по-късно ще посетя и военното училище. Ние предвиждаме пресконференция в понеделник, за да бъда съвсем конкретен, за да видя какъв е интересът от страна на общината, но винаги съм бил привърженик на този тип политик. Т.е. предпочитам да даря съответните имоти на съответната община, защото виждам, че в някои общини, като Стара Загора, например, съм много силно впечатлен от това, което се направи. Дарих такива имоти на община Пловдив. Обсъждаме възможности и за Хасково, за Димитровград, така че Шумен е част от проекта, който, надявам се, заедно с общината ще реализираме. Ще обсъдим конкретни въпроси, свързани с района. Ние водихме разговор в рамките на миналата година, но в понеделник конкретно ще обсъдим всички тези въпроси. Ще видя към кои имоти имат интерес и какво възнамеряват да правят. За нас е важно да знаем. Преди да започнем процедура.